Сливенски вести. И се опитай да, влезеш сега. И се опитай да дръпнеш вратата и да видим какво става. Оп, край до тук. Пътя за Европа и до тук. Дано бъдещия кмет така да има предвид тези неща, защото ние не можем да влезем да гласуваме и ние само тук и по болници. Рампата за достъп на хора с увреждания с колички в 7-мо основно училище е факт. Има я. Когато обаче те достигнат до тук, освен че е много трудно отварянето на вратата, но тя препречва пътя и на количката, а мястото е малко, за да се правят маневри. Влизането на практика е невъзможно. Също така има пракче и вратата е тясна. Просто... Разбираме, че е невъзможно да се влезе. Възможно е, да. На факт е направено да се отчете като дейност, но не е рационална рампата. Добре, казват от Общинска избирателна комисия, че в други училища вие може да избирате да гласувате. Това улеснява ли ви по някакъв начин? Ами миналата седмица наш колега го носиха на ръце, което е доста унизително за нас, на втория етаж. Ама предполагам, че и в други училища има такива проблеми. Обективната истина без пудра и пари в Сливен е само на tvsliven.net.